Сега, понеже последния на предишното заседание имаше така лека дискусия по отношение на първия паметник на Ботев, който в момента е в Исторически музей. Имаше дебати и дискусии по отношение на него, свързани с решение на Общинския съвет от предходни мандати, какво да се случва с него, къде да бъде неговото място. Та е причината, преди която помолих и главният архитект да е тук, няма да се върне. Да се върна, тъй като му бях възложил задача да се поинтересува, да се гласува, да проведе среща с камерата на архитектите, да се проучат всички възможни варианти, които са обсъждани през годините, за това дали ще имаме тази година движение по предложението, дали паметника да бъде изваден от музея и да бъде на публично място или да си остане на съхранение там. Паметника не е само в музея, искам да ви репортирам. Част от него, точно така. Паметника е само на едно борище в БКС, което... Това е постамента. Не е постамента, това е паметник. Той има 4 страни с... 12 парчета са, които ги е демонтирал професионалист и са в... Понеже усещам, че господин Генцовски ще иска да взема отношение по темата, почитам го усещам. Само да довършите и дайме думата на него. Завършихте? Да. Благодаря. Паметника има историческа, културна историческа стойност. И по силата на Закона за културното наследство, той вече влиза и в параметрите на културна движима ценност. И по този начин ние възприемаме като експозиция в музея. Така че самата скулптура я опазваме в този контекст. Но все пак е редно да уточним, че в музея се съхранява само една част от този паметник, а не самия паметник. Да. Паметникът в момента е пороган. Дайте да си го признаем. Абсолютно. Как ще вземам? Паметника заслужава да живее живот и неговото место е началото на алеята за близнеколостта, която започва от стойчивата къща и стига до четвърта скала. Там точно трябва да бъде експонирано в специално помещение зала, открита, която по всеки време градените може да бъде представлявано. Когато бъдил с царево, там се изложи от един дървен параход, в център на града, част от параход, който там се стрелят троянски дъбка и се посещава и от деца. На буквата Г, това е както представи с един пазар, средата, отстрани къде се обикаля, отстрани на буквата Г се слагат по 8-10 таба, които да разказват историята на този паметник. Рано или късно, тракийската могила, която е близо, ще бъде направена също така, един такъв паметник, който се посвети на тракийското изкуство. Толкова много неща са намерени в Бърчарски от тракийски. И там се прибърза да се направи един паметник. Така че това ще бъде началото на тази идея още преди 9 септември. Той не е тоталитарен този паметник. Ето казва тук, той е събиран с пожертванията на хората. И е първият паметник в България построен. Така че кой трябва да живее, и трябва да ни не пречи нищо на другия паметник. Той е исторически. Исторически остане. Трябва да го съхрани, защото иначе... Това е вече, благодаря ви. Ние хубаво призоваваме да го съхраняваме. Аз се спомням още от дете, как през няколко месеца се налагаше да му се изправя съвета на Ботев. Така го съхраняваме. Моля? Това е реалността и трябва да се окажем, на истината право, ако ме почи. Аз самия съм бил свидетел колко пъти е полагаван паметника, колко пъти му беше изправен на сабята, изкривена, чупена. И това е правилно от нашите съграждани. Трябва да си го признаем. Всички го знаят, че е така. Въпросът е дали сме готови да си опазваме нашите културни и исторически ценности, които сме създавали през годините, които сами ние в момента поругаваме. И ако вземем такова решение, дали ще може в последствие да носим отговорността за решението, което сме взели.
И това е причината, поради която исках да на следващия днес да присъствам в главния архитект, тъй като му бях възложил да провери вариантите, да се съгласува с камерата на архитектите, възможностите, възможно ли изобщо да бъде изваден и ако бъде изваден на по-къс на обществено място, къде трябва да е това и как ще бъде охранявано и съхранявано, защото все пак това е малко рисково. Имайки предвид всичките порочни случаи през годините, в които е претърпял този паметник. Заповядайте. Извинявам се, трябваше да бегам да взема стълби. Значи този въпрос, аз лично започнах да го дискутирам още преди да става въпрос, че ще бъда тук в Враца, в общината, но онзи, господин кмета ми ми възложи да обиколим местата, които са предложени от инициативния комитет и още някои други, които ние бяхме набелязали. В момента продължава да се дискутира проблема. В четвъртък има ОЕСОТ. И аз съм предложил колегите, които са от камерата и съюза на архитекти, които са задължени да присъстват на съвета, като последна точка от съвета да разгледаме всички възможни места и предложения за паметник, защото не е толкова елементарен въпрос. Както от финансовата гледна точка, така и от това, че трябва да се намери едно подходящо място като пространство, едно място, което към него трябва да има един глобален подход, а не просто да бъде като някаква малка пластика. Така че, значи след като протече съвет на отчетът, ние ще има някакво страновище, с което ще запознаем господин Камилов, и от тук една да предполагам по още с места. Благодаря. Благодаря ви, извинявайте, че така ви взехме въздуха по стълбите с стълбата. Заповядайте, госпожо Иванова. Колеги, този паметник, цялата дискусия относно мястото, на което да бъде поставен, има история. Вероятно и главният архитект на Враца ще се познае с тази история. Има едно решение на Общинския съвет, което беше взето след дискусия с всички, които имат отношение, имат компетентност да дадат мнение. И последното решение, което взехме, сега не знам дали има изменение в годините след това, 2010 година, беше да бъде поставен отляво на входа на историческия музей. Там има едно пространство оформено, където да бъде поставен целият паметник и той да бъде след това направен в стъклена като експонат, да, цялото възпекло да бъде като експонат и да бъде всеки, който влиза в музея, той да вижда паметника като музеен експонат в стъклена витрина от лявата страна на вход. Има такова решение на Общинския съвет да бъде събран целият паметник там. Даже беше стартирано неговото изграждане, но се появиха други мнения, спряхме го, но според мен това беше много добро решение на Общинския съвет. Благодаря. Да не първо да възможност на дама, тогава ще пиша. Искам да внеса едно уточнение, госпожо Аврамова. След това решение имаше следващо решение през 2011 година на Общински съвет Враца, което визира мястото от другата страна, пред лапидариума, но тъй като и това място се вижда, че е доста спорно, затова оставихме в ръцете на експертите, на архитектите да изберат подходящо място. И тук държа да отбележа, че инициативният комитет, който настоява за възстановяване на първия паметник на Христо Ботев, изцяло се заема с осигуряване на средствата за това възстановяване, т.е. от парите на врачани няма да бъде похарчена нито една стотинка. Просто се иска само воля да се вземе правилното решение и да се предприемат всички необходими действия, за да започне възстановяването на първия паметник. Има ли решение на експерт за това? Дайте ги на главния архитект да ги почете, се не постановява. Предоставили сме цялата информация. Не влезете в така дискусия, предоставени са. Затова ще бъдат обсъдени с специалисти, така ще бъде взето най-правилното решение. По края ще направим и максимално допитване до гражданите на Враца, къде биха искали и те. Защото това трябва да е точно такова решение, което трябва да бъде взето.
то трябва да е решение на експерти, специалисти, не историци. Така. Едва ще могат да преценят точно как да бъде. Така е, но затова има различни предложения и идеи, които първо да бъдат обсъдени от експерти и след това от всички останали. Господин Шонов, само преди да се вземаш. Искам да взема думата по... Мисля въобще по това паметник повече при живота си, да се не изказвам. Но понеже много неща са забравени, искам да ви кажа. Първо, такова допитване до гражданите е правено през 1991-1992 година. Беха предложени около 5-6 места, които беше ми възложено на мене да ги илюстрирам и бяха изложени на читалището. Нито едно место не струваше, според мене, но въпреки всичко се избра едно и видяхме какъв беше резултат. Затова имам едно предложение към господин Спасов, ако още тук. Първо има и становище и на камерата на архитектите, и на камерата и на съюза на архитектите. По отношение дали, ние първо трябва да решим този въпрос, дали този паметник трябва да бъде експониран в пространството на града или да остане един музеен експонат, а не сега да питаме и да му търсим място тук и там. Места са му търсени много и нито едно не е подходящо. Защото може да ми звучи така еретично, но паметника има единствено историческа стойност. Той художествена стойност не ми, затова са се изказали много по-грамотни хора от мен. И скулптори, и архитекти и така нататък. Така че господин Спасов първо да се допита до експертния съвет дали да му търсим изобщо място или да си го оставим. Защото предложението на госпожа Аврамова много е дискутирано и според мен и според много други специалисти, експерти, ако питат експерти, това е най-подходящият начин да бъде експониран това паметник. А не да му трябва. Това паметник е правен за един площад във Враца на Раменто през 1890 година, който е бил точно колкото тази зала и той е стоял величествено там. Сега в съвременната градска среда, където го и да го изложим, той ще стои смешно. Ще стои смешно и жалко. Дайте да го не превръщаме в едно посмешище и да си го оставяме в музея, където му е мястото, където ще бъде опазен, където ще бъде съхранен, където ще бъде виден от много повече хора, отколкото го готвим някъде на края на града. Ето, това исках да кажа. Благодаря. Благодаря, господин Богданов. Аз също ще взема отношение по дискусията. Тя се води от дълги години, както всички казах тук и в общ линия съм съгласен с мнението на колегите. Само едно уточнение, че преди време искахме мнението на Висшия експертен съвет по изкуствата към Министерство на културата, даже идва и комисия тук, която направи оглед на местата. В общи линии становището вече трябва да се експонира в градска среда. И това го казвам само за улеснение в по-нататъчната работа. Това е тяхното мнение. Предполагам, че има и документи, които се пазят в общината по този повод. И в потвърждение думите на госпожа Кръстева, те определиха като най-подходящо място, по което тя спомена преди малко, от дясната страна, пред лапидариума на Регионалния исторически музей. Но паметника на един площад. Има връзка. Това е мнението на експерти от един съвет, който се председателства от академик Светлин Русев. Не, аз не би го спорвам техни мнение. Ако намерим по-добри експерти, няма нищо против. Така че това само за улеснение на по-нататъчната работа. Благодаря ви, колеги и съграждани. Само да ви кажа в края на нашето заседание, че следващото ни събиране ще бъде на 12 март, събота. Не се чудите, че е събота, тя е работна събота, от работа се 4 март, който е почивен. От 10 часа. Работна събота е, така че да знаете какво да бъде. Надявам се от тогава да сме готови да ви презентираме и сайта, заедно с програмата и може би и да отчетем и първите събития, които са от 10 часа.